na budalbora, čudno kubava buda, na pravo od izbora. Upite se od moja toboda, senjora. I vi, gospodine, molim. Това, което е пред вас, мили мой, е едно площадче в Венеция. Бедно, но уютно. В края на 18 век, дори във всеки друг век, защото страстите, болките и радостите му са се събрали. Добре, добре, утро. Хайде, работа, Аянта. Хайде, госпожички, кой ще заложи? Хайде, съм лифки такива, не чакайте да ви моля. Тегнете си билетчета, кой ще заложи? Ти си сънливе цялото площадче, се тресе от хъркането му. Чуди се как още не се е тресно по следата, като при предното земетресение. Преувеличаваш, Карла. Ето ти моята пара. Дай ми сега ако свече. Джордо, Джорджи! Не искам. Ето ти моята пара. Стрядайте си, моята пара. Ей, Джордето, я е мала са. Ето ти моята пара, дай ги свече. Хайде. Хайде, има ли още на правилата? Я, дай, я се стихте. Не мога повече!